Изпълнителен комитет за свикване на референдум по зададените от президента Росен Плевнелиев въпроси. Мажоритарен вот, електронно гласуване и задължително гласуване за всички български граждани се срещна с най-голямата опозиционна партия. Те ще разчитат на финансова помощ и подписи от ГЕРБ. За сега няма да има редакция на въпросите. Ние търсим логистична подкрепа. Ние пари няма да събираме в онзи елементарен смисъл на думата. Ние ще имаме нужда от подкрепа с оглед офис, хартия и така нататък. Такива неща, нужна ни е логистична. Ще разговаряме с всички политически партии и след това ще поставим конкретно въпроса, кой с какво би могъл да помогне. Ние сме солидарни с другите партии, така че изцяло сме на разположение, имаме партийния субсидия на съответно инициативния комитет. Майя Манолова обяви готовност да се срещне с инициативният комитет, искаш референдум относно промените в избирателната система. Председател на комисията за гражданско общество в парламента ще се срещна с удоволствие с представителите на инициативния комитет за събиране на подписка за предизвикване на национален референдум. Не само на инициативния комитет по повод подписката, подкрепяща президентските въпроси, но и всички останали български граждани, които искат свикване на референдум. Лютви Местан пък направи анализ за недъзите на избирателната система, започващи много назад във времето. Защо трите хапа за лечение на политическата система, които днес ни се предлагат от президента Росен Плевнелиев, задължителен вот, мажоритарен вот, електронно гласуване, всъщност няма да решат проблемите с недъзите на политическата система, а крият огромен риск да ги задълбочат. Някой може ли да подкрепи подобно безумие? Да изчезнат не само малките партии. 100% мажоритарен вот ще изяде и големите партии. Още по-парадоксален е резултата през 2009 година. През 2009 година десните не печелят изборите в нито една община. Ако изборите през 2009 година бяха проведени по 100% мажоритарна система, в 41-я парламент нямаше да има ОДС, нямаше да има РЗС, нямаше да има Атака. Най-вероятно БСП щяха да вземат от 1 до 5 мандата. ДПС получаваше 45 мандата и всичко останало за ГЕРБ, не просто самостоятелно мнозинство, а близо 190 мандата за ГЕРБ. Такова изкривяване